Както и да го гледаш, МБТ-то бата беше 10/10. 100% го знаете това чувство рано сутрин, когато си отворите хладилника е пълен догоре, обаче вие не можете да си изберете нищо да ядете, защото просто е супер рано сутринта. Затова, както всяко видео, аз вярно не знам какво дадем. Ще фастваме. Вземаме едно мохито. Тя майка ми го е смесила с ром това, бе. Подкарахме се отрано. Багажът е оправен. След 5 минути излизаме от нас и тръгваме към Слънчев бряг. О! Потегляме. Ще е дълъг път. Трябва да се запасим с вода и нещо за хапване. Кристиян ака в някоя от туалетните на мола, обаче не знам коя. За въпрос ще го изчакам на -1, си изям корното, което е много вкусно и потегляме. Пиш пауза. Малко на фен срещата. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Браво. Ще направя 45. Виж колкото лица ми направи тонката, тази ще направя по 3. Направи 15, сега ще направя 45. Аре, ма. Мале, ти верно ги можеш. Сега от Ветрен до Слънчев бряг. Аз пазя багажа. 3 мини пилешки бургера, картофки и количка бате. Мега офертичката. Сега сме в Бургас. Не знаете, всеки път, като съм в Бургас, лафа на Миеко. Мини пилешкия бургер няма какво му тесва. Той се чува по принцип. Един път батон. Пичовете учат ротативките, бе, бата. Вие луди ли сте? Този път не беше барбаршоп Митко и ме направи като хората. Опит номер 2. Защо го прави толкова лесно да изглежда по цяло? Аре, и трети за късмет. Сега си толкова скупости да ходим да ядем. Че вече не се издържа. Знаете за баланса. Какво, момчета? Гладно ли става? Стопни ли, бе? Дойдохте си на думата обаче! Поздрави си време за колегите от НДО, не пропускаме! Обичам бебе, искам да съм с тебе. Чалгичката бате, 10/10. Добро утро, ден 2. Днес сме на МБТ, по-важният ден. Но преди МБТ, първо, трябва да отида да намеря Шишков, така и да закусим. А бате той, къде е спрел, бате? Къде е спрел, бате? И гледайте каква джанта се пода. След вчера това е закуската. Вкусно, динесто. Да. Добре така. Да. Дай! Бати шут. Пълен шут. Хвани е това бялото проде, така ще го наместим в ъгълчето. Ти си.
Казиното им провали живота. Бате, влезнахме в ето супермаркета зад мене и съм си взел тук пуешко, вода и един шоколад. И пича на касата буквално ми маркира само водата. Не, само шоколада. Само шоколада? Да, и платих 2,60 и му викам, сигурен си, че това е сметката. Той вика да, и аз викам добре. Ей, това е при всички положения най-добрия шоколад. Да планете това. Не се обавам. Сега се прибрах от разходката ни с Митака. Поспах няколко часа, сега е 7:50. След малко ще излизаме да вечеряме някъде. И директно ще отиваме на МБТ, защото опашката ще е зверска. То преди МБТ има и фаер и близнаците. Се убием. Официален старт на вечерта. Разлях. Сини, брат, Морско ще го играе. След 30 минути чакам. Виж, сега ако не е вкусно, ще се му убия на себе. Рик му дойде в България. Добре, Обаче строй се чака. Или просто много гладен, или строй се чака. След боратата и една карбонарка влезе много приятно. Сега сме изправени пред мега голямата дилема. Да отидем, да закъснем за самия вход и след това да чакаме много на опашка, обаче да ядем гофрети с шоколад или да не ядем гофрети с шоколад и директно да отидем и да влезем като нормални хора в Бедро. Най-вероятно ще ядем. Можеше и после. Направихме си снимки с Бориската, мат, и ни пуснах. Бати сме точно до сцена в Копаре. Максимално криминални тарикати и цветава не морално вали. Кой е виновен за това? Кой е ли IT? Номер 5, бате! Бате, както и да го гледаш, МБТ-то бате беше 10/10. Надянг сме тук, бате, Ачето, Ицето, аз, Драго е тук, Дедо е тук, всички са тук, бате. Свърши МБТ-то, много добро беше, много добро. Поздрави, бате, 50 човека днеска ме спряха за снимка, поздрави всичките най-големите и много специални поздрави за Калян. Калян, бате, не му знам фамилията, той Калян, бате, се познае, пише долу в коментарите, ако се видиш наливам и му лед в устата, най-големия. О, сега трябва да спа. Трябва да спа. Аз буквално след 3 часа трябва да ставам да снимам видео с Шишков, как ще ходим на аквапарк. Ма това вие ще го гледате най-вероятно в другото видео. Мога там да се абонирате, да оставите по-някак на видеото, обичайните неща, знаете. Сега гладен съм да си ебе, ама не знам какво ще ядем. Най-вероятно нищо. Най-вероятно ще се легна гладен. Така добре, за фаста. Отиваме да търсим хапванка.
един път пушка и курва. Би му вторият тупаник. Ама се изсили бе, мама му дева. Арче, така. 943 залагам аз. Диги, давай, брат. Дига ги, Давай безпок. смело. 23 ли бе, бат? То по-слабо от първия път, бабка. Едно за едно, е. 2, 3. Дигнете малко е, бабе. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Не бе, той драго мога спрей, дал, че трябва да правя още 5 минути. Държи, намали темпото, че маняка е бабе. Бре, бе, 30. Намали темпото, че маняка сгъна църкъв. Леле. Намали малко, че маняка сгъна. Леле. Маняка сгъна, бе, бре. И балони, брат, бе. То удари 3000. Ти ебаваш се, бе. Бе! Ще правя, аз трябва да удрям, бе. Аз съм десечан. То се удари 200, не, аз. Държи, покажи. Играем без сме, моля те. Дай, играем. Не, бе, не, аз. Дай! Не, бе, брат. Сега то удари. Пак ще удара повече, бе. Кажи как. Как да си? Кажи как да си? Искам да удариш един. Чай с мен, да трябва да удариш последно. Малко по-горе, или? Малко по-долу. По-долу ли трябва? Средния по-долу. Мина го. Край. Айде! Дебел! 30 кила! 30 кила и за так! Дайте лолев. Ако таком на един път умираш, гледай! Дайте лолев. Так! Какво направи лостеджията, бе? Смешник. Кажете към. Е, чата 750 къде? Дайте малко тигла. Не, чая! Удри! Кеба майка. Много откина, бе. Толкова малко е. Стига толкова от това видео. Ръка наша.